Здравейте! Ние сме ученици от професионална гимназия по индустриални технологии, мениджмънт и туризъм, град Панагюрище, 11 клас, специалност минна електромеханика. В момента провеждаме учебна практика по електрически машини. Темата на занятието е паралелна работа на синхронен генератор. Целта на урока е придобиване на практически знания и умения, свързани с паралелната работа на синхронния генератор. Основните задачи на темата са: начертаване и обясняване на схемата, практическо свързване на схемата, синхронизиране на тъмно, включване на генератора в паралел. За да бъде включен един генератор в паралелна работа, трябва да бъдат спазени условията, които са: напрежението на мрежата трябва да бъде еднакво с това на генератора. Честотата на тока на мрежата трябва да бъде еднаква с честотата на тока на генератора. Необходимо е да има сфазиране, което се проверява чрез този уред. Моментните стойности на напрежението на мрежата и на генератора трябва да бъдат еднакви. Преминаваме към пускане на генератора. в моментът, когато лампите изгаснат, се изпълни условията за паралелна работа и точно тогава генераторът се включва в мрежата. Целта на занятието е изпълнена и учениците получават отлични оценки.